Видове хора, докато се снимат. Хайде, снимай там, снимай! Ама само че как ще направим хубава? Ти снимай там, аз ще се оправя. Ма как ще се оправиш? Ами ти на фотошоп не си ли чувал? Няма ли да обработваме нещо после? Аз съм си естествено красива. Извинявай, не те чух. Аз съм естествено красива. Ти какво си мислиш? Аз не съм ли красива? Без ти... Много си хубава. Много си хубава. Благодаря. Окей. Майко, къде ще го постваш? Да. Добре, чакай малко. Ма чакай, попитах, ама къде ще го снимаш? В Фейсбук. Къде да го къде другаде да го снимам? Абе ти написали си домашното по математика? Опа! Искаш ли да направим снимки малко за Инстаграма, защото просто... Добре. Застани там! Не сме качвали отдавна. Окей. Ако искаш да разчупим малко обстановката, така малко. Добре. Супер си! Добре, давай. Добре. Така, почвай. Аре, ще изпусна кадъра! Значи, намислила съм с 50 пози и ако направя дори да са 49, аз няма да съм удовлетворена. Как ми е косата? Много си хубава. Просто, хайде да отидем на другите забележителности, нали? Дете, ти караш на. Бабо, си зато с телеграф мислиш. Виж сега, в Инстаграма... Който е? На компютъра ли? Няма значение. Ще ти направя снимка и целта е хората да ти харесат снимката, разбираш ли? Добре. Хайде сега застани там и позирай. Браво! Оле, бабо, много си яка. Значи, направи малко по-различна позичка сега. Въй, страхотна. Готова си? Ах, как ми се сесла гърбината. Уф, бабо. Ама той вече свърши, ли? Да. Ари, беби, да знаеш, че такова, че ще ползвам на Инстаграма, прави се, че си щастлива. Да знаеш. Искам да ям. Добре, след това ще ти купя сладолеч, Давай, взирай. Какво трябва да правя? Малко се разшпи, така, да прави малко позички. Чао! Това беше кринджа за днес.